Студиото на предаването Делници, наш гост в тази част е госпожа Ирена Кирова. Добър ден! Добър ден! Благодаря! Добре дошли! Радвам се да ви видя, но за зрителите, които не ви познават, трябва да кажа, че вие сте практикуваща психолог и психоаналитичната ви насоченост ви дава така възможност да говорите по всякакви обществено значими проблеми. Управител на Българска школа за психоанализа. С какво се занимавате в тази школа? Защото а, отдавна не бяхме говорили за психоанализа, аз си спомням, че първият ни досик в България с нея беше една книга четвъртият Прешлен. Да. Преди много години. Да. Така, дейностите ни са разнообразни, като идеи колкото иска човек, въпросът да. е да имаш и възможност да ги реализираш. Към момента имаме детски консултативен център който се занимава с, различни, с деца с различни проблеми. Например, аутизъм, хиперактивност. Вие сте са автор на книга за аутизма. Да, 50 въпроса и отговора, в която излагаме нашата методика за работа с деца, която е авторска методика. И а, така, не искам да се хвала, но ще го кажа така, от личен опит постигаме едни доста добри резултати с тези деца. Е, за това ще говорим друг път. Да. Трябва да ги видим и децата, да поговорим и с тях. Но моята така идея е днес да поговорим малко за хората, които ни управляват, за българските политици, които по принцип, тръгвайки към парламента, ни обещават колко много ще се грижат за нас и изнъж разбираме, че това всичко опира само до лични цели и намерения. Да, така е, но... Част от народопсихологията е. Част тали? от народопсихологията е, но а, нали, не, това не бива да ни успокоява, което ще го каже, че е тенденция в глобален мащаб. И всяка държава търси начин как да се справи с това положение. Някой по-успешно, други не. Защо според вас всички обичат да се крият зад националната кауза и какъв тип хора са те? Националната кауза, е нещо, което обединява всички хора. Тоест, тя е един много силен мотиватор, когато искаш да прокараш дадена идея или дадена политика. Защото представено като национална кауза, който... Човек има по-критично мислене, той ще бъде обявен за родоотстъпник и предател. И от тук нататък това дава възможност много лесно да бъде, да бъде разправено с враговете на тази национална идея mm -hmm. и много хора да бъдат привлечени към нея. Може да се ползва за пиар този въпрос, защото сега, както знаете, потребността от а, сигурност и потребността от това да си част от някаква група, по-голяма от теб, това е потребност, която имат mm -hmm. всички хора. Но едва 50% от нас могат, се умяват, намират сили в себе си да я задоволят. Така е, но тези хора стават много неознаваеми. Така е. И много бързо се променят, понякога даже и физически. Та трябва да си купуват нови дрехи, малко по-широки. Но ние като че ли имаме навика да изпращаме хора, на които не вярваме. И това е някакво отмъщение наше чисто българско мисля, защото всички говорят, махнете ги, тия знаете какво това, това, това и пак всъщност. В този парламент имаме само 20-ти няколко човека нови. Аз самата, Имам възможността да съм председател на комисия и това го правя от много години. Да. И наблюдавам хората, наблюдавам какви хора идват, наблюдавам какви коментари правят. Хората идват един момент, в който те искат да гласуват, защото mm -hmm. смятат, че това е правилно, че по този начин те проявяват някаква активност, че имат. Това е един от начините по които да въздействат на тази система. Идват, гледат таблото и те не знаят кого да изберат. Преди години беше популярна една снимка, сега ще ви я покажем. Ние я подготвихме специално за вашето гостуване да. и зрителите ще я видят. Тя мисли, че така пообиколи всички медии. Да, да, тя беше повод за един доста голям скандал. Да. Да, спомням си. Какво ще кажете за така оприличаването на човека, който тогава ни управляваше с един от Световно известните герои на Алеко Константинов. <съща> Няма случайни неща. Това само. Искам само това да ми е коментар, защото не искам да навлизам, да, да ставам политична и да навлизам в дебри, които са отвъд психологията. Само това защо. Аз пак ще повторя, защо прави властта тези хора неознаваеми. Властта е много силен мотиватор. Да. В, в, в така, несъзнаваното на всеки един от нас е подвластно на принципа на удоволствието, което ще рече, че ние искаме нашите потребности да бъдат задоволени сега, с цената на най-малко усилия, с цяло изпитване на удоволствие. Вие влизате в едни кръгове, в които изведнъж ставате много харесвани, много търсени, да. много желани. Много желани от жените. А, а, и ние пък ги правим много популярни. Много популярни. Пър, идва един момент, в който парите спират да са фактор за вас. Идва един момент, в който всичко, което искате, можете да получите с едно телефонно обаждане. Да. Но... Кажете защо... ми, да. Кой, колко силен трябва да е един човек, за да устои на всичко това. Единственото, което се иска от вас, е да направите компромис с вашата ценностна система и да предадете хората, които са ви гласували доверие и са въпратили там. А защо сме такива, според вас? Тук говоря за механизъм, който е отвъд националните особености. Mm -hmm. А това, което го допълва като наши национални характеристики, това е така едно блюдолизничество, една покорност, подчиненост, преклонение пред силните дни деня което според някои хора е остатък от а, османското владичество. Mm -hmm. Защото тогава доста години на нас ни се е налагало да оцеляваме, използвайки именно тези тактики. И докато степен, до която те са станали част от нас. Да, ние говорим, те обикновено говорят от името на народа, но народът е група от различни категории хора. Така е. А не говорят с категориите, говорят общо. За да. да се почувстваме ние малко по-горди, по-велики. И за да а, съберат повече хора около тяхната mm -hmm. дума и тяхното мнение. Защото отделните категории, вие ги приемете като отделни целеви групи. Да. Едно е да обхванеш, примерно ако кажем, че са четири, едно е да обхванеш само една, а съвсем различно е да обхванеш и четирите. Така е? Да. Защото ние по принцип, споменам от една командировка, по принцип... Уважаваме традициите на определени празници, нали, приготвяме определено нещо, но много трудно а, сядаме и говорим за бъдещето. Отправяме поглед към него. Много е трудно в момента а, да надскочим индивидуалното бъдеще, не. защото за общото ние не отговаряме. И виждате сами, че ние не знаем какво да мислиме. И с всичко това, което се случва в политическия живот в момента. Ние не знаем до година какво ще се случи. Ние не знаем през колко още избори ще минем. Как да изградим една представа за общо бъдеще. И затова всичко се върти около възраст, социално положение и така нататък. Точно така. А как коментирате вие. Всичко това, което се случва тези дни в българската държава, виждате, че от понеделник, след един брифинг на главния прокурор, нещата станаха много различни. Така е. А, ни... Коментирам го като пренареждане. Ли... Вътрешно пренареждане, според мен, което ще разберем точно какво се е случило не сега, малко по-късно във времето. Аз искам да ви помоля все пак като психоаналитик да коментирате малко и това, което се случва с децата, понеже вие работите с тях. Напоследък се отключва много агресия в децата, самоубийства вече, даже последния случай в Пловдив. Как можем да, да, да работиме против тези явления? Ние не можем да ги спрем, но те станаха много вече. Ето сега гледаме абитуренски балове, това са балони с някакви там особени вещества. Сега им, има една тенденция в съвременното общество, която за мен е много страшна и която ще даде своите плодове при нас в най-скоро време. Тя вече се наблюдава в Сърбия и вие видяхте случаи на, дец... на масови убийства. А тук видяхме самоубийство. Тук видяхме самоубийство, но а, просто е въпрос на време да дойде и насам. Какво се случи след а, падането на социалистическия строй? Ние приехме, отхвърлихме всичко, което е било свързано с него, като ценности. Приехме всичко, че е лошо и се насочихме към Америка, към Запада. И О, да. там приехме, че всичко, което ще получим е добро. Всички помним предаването, как ще ги стигнем. Американци. И, как седяхме и ние попивахме. И те бяха като един идеал за нас. Кой ще ми върне чистачките? Кой ще ми върне точно така. И какво се получи? Да, обаче, ние не подходихме критично към западната култура и не си зададахме въпроса дали пък там няма слабости? Отхвърлихме... А ние сега виждаме напоследък да, какво да, се случва? Отхвърлихме там? традиционното възпитание и семейен модел българския и да. приехме американски. Да, обаче в Америка в Америка социалните така масовите убийства от деца са нещо напълно нормално. Защо? Защото родителите вече от страх да не травмират децата, започват да ги свръхпредпазват. Да. Защото всичко го приемат като потенциална травма. Еми да, ама е хубаво да има правила в едно семейство и тия правила да се спазват. И когато не се спазват, да има последствия. Тук не говорим за някакви крайни случаи и да, насилие над ама. децата и така нататък. Как извинявайте да има правила, когато примерно в едно българско семейство, прибират се родителите, започват едни спорове за пари, за работа, пуска се една чалга. Какво виждат голяма част от българските деца? да ни говоря за бой, за разправи. Съгласна съм, но ще дам и друга гледна точка. Да. Не са били достатъчно далеч времената, в които нашите баби и дядовци са имали по 7-8 деца, за да могат до зряла възраст да оцелеят 4. Да. Сега, от гледна точка на физически условия, на материална среда, ние можем да се похвалим, че имаме какво да сложим на масата. Може да не е кой знае колко богато, но имаме. Можем да се похвалим, че имаме покрив над главата си. Можем да се похвалим, че много болести. Сме намалели и че ни е топло нощно време и че имаме какво да облечем. Не са били далече времената, когато нашите прадеди не са имали и това. Така че да, разбирам, че се карат за пари, но хайде да видим тогава не доима какъв е бил. И доколко това не е едно оправдание пред нас, за да си кажем и ние имаме твърде много проблеми и за това нямаме възможност да обърнем внимание на децата. Точно обратното наблюдавам. Те се вкопчат и започват свръх. Свръх да ги обгрижват. И тези деца mm -hmm. израстват с едно мнение, че те са най-важни и че другите трябва, те са длъжни да ги обслужват, да ги обгрижват, да ги обичат. И това, те какво ще направят, е изобщо без значение. Добре, има и нещо друго, че телевизорът, телефонът изместиха общуването. Така е, така е. При децата забелязвате ли го това? Да, и го забелязвам в световен мащаб. И това е огромна, много силна и плашеща тенденция. Ето сега с този изкуствен интелект, чат, -джи ЧАТ -джи -пи Да, ние ще отвикнем и да мислим. Да, даже то няма да има нужда и от нас. Няма. Еми, за мен ще има. <laughs> Въпрос е в каква роля ще сме, в каква позиция и какво ще се случва с нас. Защото това, което наблюдавам и то като световна тенденция че а, има кръгове от хора, които за тях е много важно ние да сме пастивни, да сме боязливи и да вярваме, че от нас нищо не зависи. Обаче ние тук трябва да си помислим и знаете на Иза Казимов законите за, роботики, за да. роботите, че той не трябва да с действията си да вреди на човека, но не трябва да вреди и сам на себе си, за да помага на човека. Това едва ли ще се случи скоро? Преди време излезна новина, доколкото си спомням, че шеф, който е отговарял така на много високо ниво в Америка за разработката на изкуствения интелект, мисля, че беше към Google, сам е подал оставка да. и казал, че а, се страхува за бъдещето. Ни. Той беше казал, стоп, спрете до тук, защото не се знае докъде да. ще стигне да. това развитие на. Да. Не Анализа. само на чат, GPT, те са много. Да, да. точно така. А нали се сещате, че хората, които са му работодатели, това са хора с огромно влияние, които предполагам, че парите са основен мотив в тяхната ценност на система останали. Добре, какви са основните проблеми, с които се сблъсквате във вашата школа по психоанализа? За възрастни или за деца говорим? Е, по принцип, да, говорим? да. При децата основен проблем е точно липсата на правила. Наскоро проведахме една ден на отворените врати, в който дойдаха доста родители от Варна. Това беше един проблем, който обединяваше всичките. Без значение дали говорим за деца на две годишна възраст или деца в пубертета. В момента е това. Изоставането в развитието също е доста сериозен проблем, който наблюдаваме в момента. Трудности с адаптацията към градина или училище също. Имала съм случай на деца, които по една година не могат да тръгнат на градина. Защо? защото има голяма разлика между начина по кой правилата и като цяло атмосферата в къщи и тази в градината, което води до много силен стрес при тях. От тук развиват болестни състояния, така много чести. И в следствие не могат да отидат. Или да отидат, отиват за една седмица, след което се разболяват и две седмици стоят в къщи. Понеже говорим за деца, вие работите с е, деца с аутизъм. Какви са ни успехите в тази област? Какво, какво Вие подпомагате тези деца, защото те са особена група? Успехи към момента, не успехи, говорим за България, не... да, като за България конкретно нямаме по-различно тези в световен мащаб. Uh -huh. Защото доминира в момента а, медицинската теория за аутизма, според която нали, тя всяка година изкарва една нова хипотеза за причината. Последната е, че във вътре отробното развитие мозъкът не се е развил така, както би трябвало mm -hmm. да бъде, следствие на което те се раждат с определени аномалии, които не могат обаче да бъдат видяни чисто материално в мозъка, но те знаят, че ги има и следствие на което тези деца, те се обричат до живот да си функционират по този начин. И тези, които са покрай тях... И тези, които са покрай тях, гледат инвалиди. Какво ще кажете? Защо ние българите така имаме доста страхове и суеверия? Суеверията... Страх ни е да ни черна котка пред нас и <суеверия> Това са характерни за всички народи. Нали? Да. И в степ... зависимост от това колко са напреднали в, напреднали в интелектуално ниво, Нали? може би степента да е по-слаба на суеверията. Но като цяло, те са характерни за един по-преден етап от нашето развитие, когато не сме имали достатъчно информация, чрез която да си обясним явленията от заобикалящия ни свят. И благодарение на суеверията, това е един, бил един приказен начин, по който ние сме си ги обяснявали. Така е, защото ето сега се връщам и към събитията от този месец. Отбелязахме поредната годишнина от априлското въстание. Определя ли то по някакъв начин народопсихологията ни през годините? Определя. Всяко едно събитие, особено значимите събития в нашата история, няма как да ни я определят, тъй като те са се случили и са оставили своите черти и следи в нас като хора. И колкото по-голямо е било, толкова повече хора са били обхванати. От неговото въздействие. Не знам дали имате такива изследвания, дали има такава литература, как а, сме се развивали като народо психология през годините. От... Със сигурност има, и а, общо взето това са го изследвали хората още за зората на нашето освобождение нататък. А, а, делят ги на етапи. <проснят> по време, преди османско владичество, по време на османското робство, какви черти сме изградили, после те черти, някои от тях са били отслабнали, други са се засилили следствие на националните ни катастрофи, примерно. Социализма какви черти е изградил или е подсилил, кои е отслабил, сегашното време какво изгражда и така нататък. Ама ние имаме и в днешно време един комплекс за малоценност. Непрекъснато ни се повтаря, ние сме малък народ и нищо не зависи от нас. Аз не мисля, че това е случайно. И, да, имаме го, съгласна съм, че е така, но мисля, че се ползва много успешно този комплекс за малоценност. Да, той се насажда този комплекс. Да, да, да. Така е, Поколенията, е. децата израстват с това. Да. И за това, толкова това ни помага по-безкритично да се отнасяме към всички чужди течения, които идват, което пък от своя страна, според мен, подпомага е, тази тенденция световна към глобализация, т.е. народите и нациите да отпаднат, ние да сме само териториална характеристика Нямайте, и да се уеднаквим ням... с всички останали. Някои симптоми говорят и за това. Да. Ние сме и объркани от друга гледна точка. Ние не знаем сега къде искаме да бъдем повече. Да бъдем в Европа или в Америка? Европейци или американци? Да. Това е много странно. Говорим за евроатлантизъм, но много малко хора могат да си обяснят какво означава точно това нещо. Така е. А това се повтаря и се насажда и то става една мантра, с която израстват поколенията. Така е, което още повече ги обърква и най-накрая стигат при нас, за съжаление. Ние говорим как ще ги стигнем американците, а не говорим как а, ние ще стигнем сами до себе си. Така е. Или пък как те ще ни стигнат, защото ние сме една от древните цивилизации на тази планета. Съгласна съм с вас, но а, доколко ние сами се гордееме с това нещо и го показваме. Така е, но... Нали, наблюдаваме ни тенденции в момента и то все повече млади хора тръгват да търсят истината за себе си. Което Обаче... е много хубаво. Да. Но за сега са все още само тенденции. Обаче има и нещо друго, че ние имаме едно хубаво качество, и това е достоинството. Ние. Малко това... влизаме в конфликт с другите качества. Е, да, ама и това е. Да, ами лично с мен, а... качествата, които на този етап притежаваме като народи, които ни помагат, това, че сме много устойчив народ. И ние сме си го доказали да, във времето. Сега вековете. при тази буря политическа ще устоим ли? Надявам се. Защото всеки ден духа много силен вятър да не, да не отвесе на някъде промяната този вятър. И промените, които искаме. Колко повече да ги отнесе? Не знам. На къде повече да ги отнесе? Добре, а вие провеждате ли срещи и курсове с хора, които желаят да, да се посветят на психологията, Защото все пак първо трябва да прочитат бити душевност на Иван Хаджийски. Така е, но практиката показва, че хората в момента търсят нещо готово, лесно, смля... достъпно, смляна, синтезирана информация. Много малко са хората, които имат търпението да седнат и да прочитат класиците. Не случайно споменах хаджийски, той, .е. защото освен бити душевност, вие знаете много добре, има и една оптимистична теория за българския народ. Така е. И до... трябва да се връщаме към тези автори, но ние като че ли не обичаме, ние напоследък забравихме и да четем много. Всичко така е. е смляно, човек не може да мисли, получава готови новини, готови филми и така нататък. Така е. Така, и това е една от тенденциите, които ме плашат, но тя е в глобален мащаб. Не е само при нас. Еми, трябва да се съхраним. От нас зависи да се съхраним. И за мен това е битката, която а, така скритата битка. Явната, ако е за държавата, за институциите, за, с корупцията, скритата е за психиката на всеки един от нас. И тя се води на арената на нашия ежедневен Какво живот. Искахте да кажете, не успяхте днес че всичко зависи от нас. Благодаря ви Аз за също. гостуването. Беше ми много приятно. Ирена Киркова, практикуващ психолог, бе гост в днешното издание на предаването. И сега са рекламите.